Здравейте, аз съм Криси, а вие сте в серията видеа, свързани с моята мисия "Обичай се". Повече за нея можете да разберете в първото ми видео. Днешната тема е за себеприемането. Себеприемането е действие, не е пасивен акт. За да се приемем такива каквито сме, трябва да спрем да се борим с себе си и да се съдим. За да се приемам наистина, трябва да си кажем: окей, това съм аз, това са моите силни страни, това са моите слаби страни. Това е моята цел, аз започвам от тук. Там искам да стигна. В момента, в който си кажем това и истински се приемем, ние се отваряме към самите нас и започваме да се разбираме много по-добре. Пускаме болката и смущенията от това, което сме, това, което не сме, това, което сме били, това, което искаме да бъдем. Пускаме всичко това и енергията ни се измества върху това, което е пред носа ни точно сега, а именно нашите мисли, думи и действия, защото само те зависят от нас. Така вече можем да се подобряваме, можем да градим. Ако не го направим обаче, ако не се приемем, ако постоянно си повтаряме колко сме зле, как не можем това, как не можем това, казваме си: аз не мога да повярвам, че се докарах до тук. Ако си повтаряме тези неща, те по-скоро ще ни дърпат назад и ще ни пречат да вървим към целта ни. Това, което ще ни помогне, е да си повтаряме, че можем. Че можем да постигнем всичко, което решим. И че можем да използваме всички свои слабости и грешки като мъдри уроци по пътя ни към целта, а всички свои качества като гориво. И това ще кажете, че на думи звучи много лесно, но на практика изобщо не е. И сте прави. Така, изобщо не е лесно да се приемеш такъв какъвто си, да си абсолютно честен към себе си и да си кажеш: добре, това съм аз съм такъв, не съм съвършен, но се приемам. Но в момента, в който си го кажем и истински го почувстваме, всичко останало става много по-лесно. Това е най-трудното. Всичко останало е въпрос на време. И резултатите няма да дойдат за 1-2 седмици, за 1-2 месеца. Понякога не идват и за по-дълъг период от време. И осъзнаваме, че самата цел е важна, но това, което е още по-важно и ценно и стойностно, са нещата, които учим по пътя ни към целта. И докато работим за нея, развиваме едни други качества, които ще са ни полезни във всички области на нашия живот. Като търпение, усърдие, увереност, постоянство. Търпение развиваме най-вече към себе си. Към това да разберем, че резултатите изискват правилни и последователни действия. И че просто не трябва да спираме. Усърдие. Това е да не спираме, когато стане трудно. И това не означава всичко да е въпрос на живот или смърт. Да сме жертви на нашата цел. Да се влачим по земята, но да се движим към нея. Изобщо не означава това. Нали? Този майндсет на жертва и това, че трябва да страдаш през цялото време, не работи. Не работи, защото хората прегарят в един момент и това съм го виждала безброй пъти при много мои близки и не толкова близки, че този майндсет не работи дългосрочно. Усърдието е да не спираме всеки ден да даваме най-доброто от себе си, като имаме осъзнаването, че днешните 100%, които даваме, няма как да са същите като вчерашните 100%, нито пък като утрешните, защото всеки минава през различни неща, има различни периоди и не е важно точно колко от себе си ще дадем. Въпросът е да е най-доброто, което можем в този момент, без да го сравняваме с никой друг момент. Увереност е да повярваме, че имаме силата да минем много граници, които обикновено сами сме си поставили. Постоянството е да правим малки крачки всеки ден, без значение колко малки или колко големи са те. Тези качества, които развиваме, стремежа си да постигнем дадена цел, да направим определена промяна в живота си, която най-често е да подобрим качеството си на живот. Дали ще е физически или ментално, те са свързани двете неща. Тези качества ни остават за цял живот. Те не се проявяват само докато вървим към целта си и след това да се изпарят и да изчезнат. Те остават за винаги. И затова казах малко по-рано, че самия път е много по-важен от целта, че учи много повече неща и дава много повече стойност. И тук ще дам пример с тренирането с тежести.
Когато работим с тежести, ние не спираме, когато ни стане трудно. Веднага е да оставим щангата и край, нали, не мога повече. Ние продължаваме и правим още няколко повторения до момента, в който наистина не можем повече. Правим ги, защото знаем, че в тези няколко повторения, в които ни е трудно, се крие нашето развитие. И ако не ни е трудно, няма да се развиваме. Това се отнася във всяка една област. Този урок, който ни дава вдигането на тежести, е, че живота като цяло не трябва да спираме, когато ни стане трудно, а трябва да продължим още малко. И в момента, в който продължим, знаем, че вече можем да минем през тази трудност и да я преодолеем и да продължим напред. Когато се приемем такива, каквито сме, започва да изчезват и много от страховете ни. Например, страхът от провал. Особено ако вече сме се провалили в нещо. И си мислим, че всеки път ще се проваляме. В един момент разбираме, че страхът днес го има, а утре го няма. Но целта ни си остава същата. Тоест, ние не можем да разчитаме на нещо, което е толкова непостоянно. Можем да разчитаме на нашата цел и желанието ни да я постигнем. Защото тя заслужава много повече енергия от страховете ни. И в този момент вече страховете ни можем да ги превърнем в сила. Защото спираме да се идентифицираме с тях, а се идентифицираме с нашата собствена цел. Тогава те могат да са само уроци, но не и спирачка към нашето развитие. Изградили сме нужните качества, използваме страховете си като сила и вече нищо не може да ни спре. Това беше от мен за днес. Ако ви е харесало видеото и виждате стойност в него, дарете един палец. Ако искате да получавате известия, когато кача ново видео, абонирайте се за канала ми. Ако имате идеи как мога да съм полезна, с какви теми, моля, пишете ми, ще се радвам да споделите. Желая ви всичко най-добро и до скоро! Муа!